Кошката е без тежа. Само специфики. Родия. Пак черно. Голямо е да ги вкара. На части. Брита газа, нали? И не на бри газа след като се ръпа някакъв. Ама пари ли тяната пета? Все едно съм е бареното. Седиш навътре, нали? Да. Среща. Бането е все пак само Седиш сериозно. навътре. Да. Все едно... Какво? А? Не знам. Някой друг трябва да каже. Кой? Който се... Ама пари ли тяната пенцата? Аз като ям лютичко много яко такова. Излиза сочно и пари гори.